Сега, уважаеми зрители, следва филм за майка Тереза. Не само от католическата църква, първо в сърцата на хората тя е обявена за светица. Тя е нарицателно за милосърдие, майката на доброто, жената, която е събрала хиляди дарения за бедните, а единственото, което тя самата е притежавала, е едно одеяло и чадър. Майка Тереза е получавала всички награди за мир, милосърдие, помощ за хората по света, защото вярва, живее, работи последния начин. Въпросът не е в това какво правим, а колко любов влагаме в правенето. По случай 100 годишнината от раждането на майка Тереза в центъра на Скопие откриха къща-музей, а ние съвсем наскоро отидохме и снимахме, за да ви покажем. Вижте. Скопие, 2018 година. Зад лъскавата фасада на новопостроения македонски барок се опитваме да отгърнем многобройните и противоречиви исторически пластове на това място и да провидим тук родното място на една съвременна светица – Света Тереза от Калкута. Скопие, 1910 година. В този изконен български град, на злочесто останалата в Османската империя българска област Македония, според берлинския диктат, се ражда едно момиче от албански произход – Анеза Гонджабуе Джил. Един век по-късно целият свят ще знае името й и ще се прекланя пред него – канонизираната в светица майка Тереза от Калкута. Вървим към дома-музей на майка Тереза в центъра на Скопие и прехвърляме на ум нейната изключителна житейска история. Едно име, една икона, която като че ли е безспорна на фона на толкова спорни теми, които ни заобикалят тук на Балканите. Размирното време на нейното детство съвпада с борбите за национално освобождение на народите, останали в Османската империя, на Балканските войни, на Първата световна война и последвалата след това икономическа разруха. От малка, откакто се е родила, е живяла в семейство, в което вярвали в определени ценности – помагане, човечност, а след това посвещава целия си живот на хуманитарната работа. Младата католичка Агнеса напуска през 1928 година семейството си, за да стане мисионерка в ордена на сестрите от Лоретто, като никога повече не вижда майка си и сестра си. След като в продължение на година учи английски в манастира в Ратфарнам, Ирландия, тя заминава за Британска Индия и започва своето послушничество в Дарджилинг, Бенгал. Тя полага първите си монашески обети през 1931 година, като приема името на Тереза от Лизийо. Полага тържествен обет през 1937 година, когато вече е учителка в Калкута, а 10 години по-късно започва самостоятелната си мисионерска дейност сред бедните в Калкута, като първоначално основава училище. През 1950 година получава разрешение от Ватикана да създаде ордена Мисионери на милосърдието, който започва с 13 души, а в края на 20 век вече включва 4000 монахини, поддържащи множество сиропиталища, хосписи и благотворителни центрове по целия свят. Започва да помага през 1950 година, когато прави свой орден Мисионерки на милосърдието и започва да помага на бедните от Калкута, а после и от целия свят. А в Скопие има такава мисия от 1976 година. Майка Тереза и сподвижничките й правят това, от което всички други извръщат очи – най-бедните, най-страдащите и умиращите. A few months ago, we went out in Calcutta. Преди няколко месеца излязохме в Калкута и взехме 5 човека от улицата. Заведохме ги в нашия дом за умиращи. И единият от тях беше в много лошо състояние. А аз казах на сестрите, че ще се грижа за нея.
и направих всичко за нея, което моята любов ми повели. Когато я сложих да си легне и хванах ръката й, на лицето й се изписа толкова искрена усмивка. Каза само една дума – благодаря, и почина. Но тя ми даде много повече от това, което аз си бях дала. Даде ми своята благодарна любов. Какво ли щях да правя, ако бях на нейно място? Отговорът ми беше, че щях да опитам да привлека внимание върху себе си. Щях да кажа, че съм гладна или че ми е студено или че умирам, но тя беше толкова велика, толкова красива. Бедните са велики хора. Дават ни толкова повече от това, което ние им даваме. Трябва да ги обичаме не защото ни е жал. Трябва да ги обичаме, защото в тях е духа Господен. Майка Тереза е получила много награди. Може да се каже, че е най-награждаваният човек. Най-голямата от тях, разбира се, е Нобеловата награда за мир. Да бъдеш нежелан е най-голямата бедност. Познаваме ли нашите бедни? Познаваме ли ги наистина, щом в нашите собствени къщи? В собствените ни семейства може би не сме гладни за парче хляб. Може би и децата ни, съпругът ни или съпругата ни не са гладни. Не са голи, не са бездомни. Но сигурни ли сте, че сред тях няма никой, който не се чувства нежелан, необичан? Къде са вашите стари майки и бащи? Къде са те? Ние с теб нека погледнем първо в нашите семейства. Защото любовта извира от вкъщи. Разбираме ли наистина бедността на Христос, бедността на бедните в нашите собствени домове и общества? Никога не обръщайте гръб на бедните, защото обръщайки им гръб, вие обръщате гръб на Исус Христос. За майка Тереза може да се говори много, но какво са думите за нея пред самите нейни думи? Молитвата е във всичко, във всички наши движения. Ние се боим от бъдещето, защото усещаме, че пропиляваме настоящето. Нека се срещаме с усмивка, защото с усмивката започва любовта. Истинската любов е да даваш. И да даваш, докато заболи. Прави обикновени неща с необикновена любов. Тя има много постулати, много думи, които човек да помни. Кое е онова изречение, което непрекъснато вие си припомняте всеки ден? Дека на светът му фали любов. Че светът е беден не за пари, а за любов. Не достасва любов. Да, светът не е беден за пари, той е беден за любов. Музеят Скопие има огромен брой посетители. Идват хора от цял свят. От Азия, Европа и Америка. В музея има възстановка на нейното легло, на стаята й и на много нейни предмети. А на последния етаж има параклис, в който се намираме в момента. В века на най-кръвопролитните войни в историята на човечеството отнели живота на стотици милиони човешки същества. Във века на омразата се ражда човека, който по най-категоричен начин доказва основното послание на Богочовека Исус – любов.